От много време днес ще го направим. Саше, помниш ли как? Какво беше горя? Толкова не помна. Как не помниш толкова? Защо? Ами като я помна толкова отдавна аз. Чакай. Браво на теб, че много днес си мил. Димитров ден, нали е? Димитров ден, да. И гледам дали има, освен Димитър Ласкин, друг не видях Димитър тук. Как бе Димитър Константинов, Димитър Павлов? Димитър Ласкин, на него Фънки, бе. Митко ли е? Аз не го знам. Значи да е жив и здрав и на всички Димитров. Ще му спестиш критиките, така ли да го разбирам, защото имам. Браво на теб, Саша. Честит празник на всички, наистина, които днес имат имен ден. Хубав празник е. Къде да седна, Гала? Там по-далече от мен, защото ще те... Съм лоша напоследък и ще ти фрасна един, ако говориш глупости. Ами аз ако говоря сериозни неща, никой няма слуша. Я гледай. Саша, има си и в екипа именник. Той е известен повече като негъра, защото е негър, но се казва Димитър. Негъра Димитър, да. Негърче, честит празник, жив и здрав да си. Честито. Да им е живо и здраво името и да поканат до вечера да се черпим. Не знам как е. Да опекат нещо, пуйка, кокошка, каквото има сега по това време. Ти кога имаш имен ден? Аз нямам. Трябва да ти измислим, не може да нямаш. Измислете ми. Да. Нямам имен ден, нямам нищо. Айде ти говори, аз трябва малко да си извада микрофона. За къщата ми направи много интересно впечатление отношенията на Криси Патрашкова с Златка. Но виж как се променят нещата. Да, нещата се променят. И всички коментатори, и вие в предаването включително викате, как па така стана, че тия са големи приятелки и никой не може да си обясни. Аз имам обяснение. Какво е то? Много е просто. Някаква... Цял живот едната е мечтала да е красива, а другата да е умна. И така са събрали двете едно место. Ако събереш Златка и Криси Патрашкова в една жена, това ще бъде върховната жена. Върховната жена. Супер жената. И твоите крака, ако туриш отдолу обаче. Че ти... По-дълго ги крака. Някой... Така. Криси има много хубави крака. Има Криси, ама виж Златка, като мине как по-дручко е, нали? Там има и други неща, освен крака. Нали? Всичко, мъжете, не сваляте поглед много надолу. Тя и тази психоложката не е лоша. Златната среда държите мъжете, така и... Да, психоложката Ани Владимирова също не е лоша. Ани е много симпатична, да. Много хубава женица. Ония ден не слушах как говори за психологическите симптоми, портрети, там кой какво правил, как така правил, как онака. Като я слуша, човек ще рече, че хората са раждаме, за да даваме на психолозите симптоми. Това ще рече човек. Тия психолозите акъл имат ли, бе? Па толкова ли не разбирате, че никой не мисли въобще за никаква психология, ма вие после си ги натаманявате. Аз кай му казвам, дай ми ръката. Обаче той ако каже така, нямам какво, па ако каже така... Въобще няма такива работи, това е измислена работа. Измислена работа. Глупости говориш, нещо, колко хора помагат. Те помагат, ако някой е разстроен и не е добре с главата. Нали, това може да помага. Плюс това ти си актьор. Езика на тялото, знаеш колко силно нещо е. Защо психолозите да не могат да четат по него? Тялото има само един език, това е това в устата. Друг нема. Това са измислици, за да може да пише. Както едно време имаше, като бех студент, учихме една наука естетика. Да. Ние учихме 2 семестъра естетика, 1 семестър и половина учихме доказателствата, че естетиката е отделна от философията. Почнеш ли много да доказваш едно нещо и да го повтаряш, значи не е читава работата, да знаеш, бе. Но иначе тя е симпатична, тая психоложката. Симпатична, върши работа, много им помага там. Все повече ще имат сега към края, все повече ще имат нужда от Ани Владимирова. Така ли? Нещата стават по-сериозни, виждаш ли? Не знам, обаче в това съм доволен, че влезаха моите подзащитни. Твоите подзащитни? 3. Тризначките ли? Да, подзащитни. Ти си ги защитавал? Не само ги защитавах, аз защитавах 3 месеца и те спечелиха. Успешно си го направил? Те искаха хората са готини, хората искаха прасета да колат в Благоевград. Ма беше 11 вечерта и къде да ходя на свиня в Благоевград 11 часа, да се не върнат 3 месеца. Много сладко говорят. Подзащитните ми коткошки. Коткошките, забелязва ли си как имат нещо много особено? Остави диалекта. Те са добри момичета. Начинът, по който говорите, е много интересен. Добри момичета са. Сега Златка вече не е саминка. Не е саминка, вече е Златка по география. Че си, няма да ги изпитват повече по география. Сега трябва география и история да виж. Те няма да се втурнат в такива мисии. Ти виждаш, че отказаха даже актьорска мисия с нощи. Не знам дали си успял с нощи да гледаш. Имат една актьорска задача. Друга мисия гледах. Отказаха
тая мисия твоята... Ами Димитров ден. Малко мисията невъзможна, обаче ти се докарваш възможна. Да. Имат актьорска задача, сега един латино сериал трябва да разиграят в къщата. Юлиан Константинов е режисьор. И те трите имат роли. Те възроптаха срещу тях тотално, не искат да ги изпълнят. Може би ако влезеш ти, след като си ги защитавал, да им дадеш няколко актьорски съвета, нещо да им кажеш... Мога да им поставя срещу прилично заплащане една-две сцени от латино сериала. Прасенце, бутилка, нещо такива неща. То си има направен сценарий готов, ти просто трябва да поговориш с тях, как да изиграят ролите. Те са мои хора, те са добри момичета. Може ли да ги имитираш? Не. Невъзможно, нали? Как да имитирам това нещо? Много са сладки. Трябва да съм жена да го имитирам. Сладоранки са, готини са и вече не е саминка Златка. Вече трябва да им направят за няколко часа. Всяка от тях говори в множествено число. Забелязал ли си? Да. Говорят с Big Brother, обаче ние сме сърдити, ние сме готови да направим медици, какво ние не искаме. Ужас. Много са сладки. Ще е забавно в къщата с тях. Просто Юлиан вчера го гледах, както... Аз така не съм го виждала толкова безпомощен в къщата. Той не знаеше какво да каже, какво да направи, само седеше и не разбираше какво случва. Това е нетипично за Юлиан. Да, обаче мене знаеш какво искам да ти кажа. Аз съм изумен. От какво бе си изумен ти? Значи, Златка, която ми е слабост, така. Рева, защото багата ни обръща внимание, в смисъл не иска да я прикрачва. Нали така? Мръсна дума ли е да кажеш да те прикрачат? Аз след като хода прикрачвам. Може да го кажем мръсна дума. Добре, тие сем, какво да кажем, че летим по въздуха ли? Значи, че не я прикрачва. Голямо реване, големо трашкане. Изведнъж влизат под защитните ми коткошки. Така. И тя почва да реве, защото тя после имала друго гадже, обаче това другото гадже била прикрачена едната коткошка и тя почва... Абе, ти моля, тия там, кой плаща и кой се съблича, бе? Какво е това, бе? То не може да се разбере кой с кого. Малък свят, мъжете са малко и виждаш сега. То страшна сеч. Това е, те са като кадаив на кълбо. Ма сега си поуправиха отношенията. Разделиха ли ги? Не, просто са на Златка и мина. Тя огън и жупел първия ден. Голямо реване, голямо трашкане за единия, аз сега за другия. Ама дайте да се разберем конкретно за кого, нали? То не може имагинерни обекти да летат из въздуха. Не напразно предаването ми се казва на кафе. Кафето всичко оправя. Златка отиде, направим по едно кафе и нещата се оправиха. Не знам. Така е. Не може да се разбере. Аз знам, че ти мислиш, че ракията всичко оправя, обаче и кафето помага. Не ракията. По-скоро водчицата. Водчицата. Разбира се. Но много това просто ме потресе. Сега ревеш за единия, обръщаш се на друга страна и почва да ревеш за другия. Абе, това жените акъл немате. Саше, въобще не можеш да разбереш дълбочината на женското мислене. Дълбочината се измерва лесно. Въпросът е, че може сега да ревеш за един и за една минута за другия, може би едновременно и за двамата. Вашата работа не е ясна, не знам. Чувствително ревеси. Мъчно е. Този направи впечатление на тия предизборните платформи, че багата беше казал, че ще пуска леопарди около... Да, всяка къща с леопард. Значи, работата ще е трудна. Първо, те са защитен вид. Второ, няма да помогнат леопардите. Що? Слонове да пуснеш не помага. Най-много крадците да тръгнат с леопардови кожухчета. Това ще стане най-много. И вече ще ги разпознаваме. Вече вместо да гледаме други неща, изведнъж виждаш, примерно един върви с леопардово кожухче и викаш, той от тия дето нощ ще обикалят. При нашето крадене няма спасение. Склонна съм тук да се съглася с теб. Каквото искаш пусни, те крадат като тигри. Склонна съм да се съглася с теб. Фънки днес именник, могат да му направят нещо интересно. Това Фънки Горкия, ония ден са много натъжи. Много, да, напоследък много. Натъжише Шрек. Шрек се натъжи и той е най-симпатичен от всичките вътре, така като Шрек. Както гледай, значи. И изведнъж скочи и каза, къде е водката. Много ми хареса. Ето, това се казва въпрос. Да. Човека беше се натъжил. Водка трябва. А те мислят, че кой еднакво страда, нали, по системата на психолозите. И той седе и те викат, какво бе, кажи ми, той казва, къде е водката, бе? Разбираш ли? Въпросът е логичен. Няма Ани Владимиров, вика, трябва да му помогнем на Стефан Данаилов. На този човек трябва да се помогне. Ами, какво ти кажа, Ани, роди му един друг син и му помогни по този начин. То друго спасение няма. Защото вика, той с този човек има проблеми, но трябва да помогнем. Направи му и ти едно момче, ако можеш. Нали?
Или ако той може... Сега ще за Шрек говореше, гледай, че сме пуснали сега и снимка. Аз да кажа само за тази помощ, да тя искаше да помага на Стефан Данаилов. Роди му едно момче и го възпитай. И това е. По езика на тялото го възпитай. Стига Стаяни Владимирова, прекрасен психолог, изпраща толкова добре, помага им. Аз знам как я харесваш. И защо не направите и мен да пригледа къци малко? И аз съм много разстроен напоследък. Защото ти каза предния път, че ако ти кажеш дай си ръката, ще и фръкнат гащите. Не гащите, не съм казал гащите. Така каза абсолютно, ще върнем сега. Така ще я прихвана. Ще я прихванеш. Твоето прихващане го чухме какво е. Нашето поколение прихващаше. Сега новото поколение се надупва. Не ми обяснява, че ма яд да гледам. Къцката, видя ли как забиваше нож? Видях. Умрел съм да се смея. Що? Фанал един нож свирепо. И ходи с един нож. Абе, къци, стига, бе. Момче, фани един морков пощи отива, бе. Или някакви мюсли. Ама какъв е той? Той е с този нож бати карикатурата. Представи си как са го извадили от... Чакай, че видях, че е с джапанки от джапанките, за да трябва да фърля нож човека. Той е не му отива нож на него. Хрисим, на него не му отива да е пират с нож. Той е съвсем друго нещо. Един морков да вземе един морков, точно ще му залепне. Да. И той с нож вече и така, той фърля и плаши и те му викат на този Константинов: внимавай, не леги да спиш до вечера. Какво да леги да спиш? От това ли се плаши? Па нали въздъхне и ще го фане плеумония къци. Абе, стига си говорил щуродиева, Саша. Човека е различен просто. Много сме нетолерантни към различните. Аз съм нетолерантен. Заявявам пред всички и пред цялата българска общественост. Отказвам да съм толерантен категорично. Към всички различни или към някои различни? Смятам, че недъзите трябва да се бичуват, а не да се почестват. Какво му е недъгавото на къци? Ами, недъгав е в главата. Как е? Може ли един мъж цяла нощ да си мери кръвното? Фънки също сега си мери кръвното, никой не обръща внимание. Не знам, аз знам за този. И хората вътре побеснели. Мери кръвното, пъшка, хъшка. Ама какво теб ли те кара да му мериш кръвното? Кажи ми защо ги дразни. Ма тия апаратчета жужжат. Как си стоиш ти? Знаеш как са изнервили хората? Това не съм се сетила. Викам, какво ми пречи, че си мери кръвното? Те жужжали апаратчета, това не го знаех. Той като че ли е забил кола на вселената и ако от него се магне и се срути млечния път. Не бой се, бе, нищо няма да се случи. Какво е това треперане? Ако ти беше там и си мереше Златка кръвното, нямаше да ти пречи особено. Щех да й помагам да се качва кръвното. Щех да кача кръвното, разбираш ли? А обаче не съм. Сега не ме пускат там, в женската спална мене. Разбирам, да. Защото вече ми е бела косата. Нали знаеш, Злати, изкоментирахме твоята любимка Никола, номинирана и Юлиан. Той Юлиан па бил много авторитетен, вика... Та Патрашкова изглежда за леко да изпуска пусулата. Какво значи това? Да изпуска кое? Пусула. Пусула е едно на стара, дето е така фарчи вътре. Друг път ще обясна. Вие съвременните девойки един двор не му изметете вече. Мога на джуджи съм го мела веднъж. Представяш да станеш в 5 часа сутринта да слагаш на кокошките. Нищо не знаеш. Взе сега да вика, този е много Юлиан, много е, вика, авторитетен. Ти знаеш какъв е авторитетен? Кой е авторитет? Той ли бе? Боже, майко! Баба едно време на такива викаше Узун Ахмак. Защо? Какво значи? Узун на турски е дълъг, Ахмак е прос. А Узун Ахмак е дълъг, хем прос. Човек, как може да кажеш, че е прост? Той е толкова интелигентен човек. Кой е интелигентен? Всички казват, че е с енциклопедични знания. Ама мене ми е омръзнал от това, всички казват. Или упорито се говори. Ама там хората, които излизат от къщата, всички, които са били в обкръжението. Защо като е толкова умен се заяда с всички, като почне да играе с дразни всички? Умните хора не правят така. Умният човек е широк. Той ги пуска. Дядо викаше: Сашо, на високите къщи горните етажи са празни. Това на Джуджи го кажи, защото тя са високи къщи. Джуджи ли харесва високи къщи? Джуджи обича. Горните етажи, Джучка, са празни като камбана. Тя може би за това ги харесва. Разчита долните да са пълни. Да, тя разчита, тя мако разчита и тя много знае и тя. Много разбира, тя като се омазала тази сутринта голема работа. Така. Въобще той е бил много авторитетен, той е бил Абе, как другите